От доста време разни експерти пророкуват, че електричките умират. Те или не четат статистически данни, или не им оттърва да признаят провала на ДВГ. От началото на миналата година глобалните им продажби паднаха с 21% и вече са под половината от всички нови коли. А в Европа сривът е още по-голям и ДВГ са вече под 1/3 от продаваните коли. Има ли за тях път обратно? Войната в Иран напомпа цените на горивата и през март продажбите на електрички в Европа буквално експлодираха с близо 50% ръст от преди година. Тя направи недостатъците на ДВГ още по-очевидни, но така или иначе пълната победа на електричките е само въпрос на време. Цените им се изравниха с тези на еквивалентните ДВГ, чието производство става все по-скъпо с намаляването на обемите. Пълните разходи на електричките са много по-ниски. Новите батерии са предвидени за десетилетия и скоро ще се продават не с 8, а с поне 20 години гаранция. Пробегът им постоянно се увеличава и 700 км не е проблем, въпреки че в повечето случаи не са нужни само заради 2-3 по-дълги пътувания годишно. Броят на зарядните станции надмина бензиностанциите. До зареждане на път отнема 20 на минути, а много хора просто си зареждат нощем у дома, в гаража или на паркинга. Цената за километър на ток е хем по-ниска, хем ни спасява от вредните газове. Днес електричките ни спестяват по 2,5 милиона барела петрол на ден. След няколко години ще са 5 милиона, а цената му ще продължава да расте. Китай е несъмнен световен лидер в електрическите технологии. Там вече електромобилите са над половината от продажбите. До 3 години ще са 3/4, а до 6-7 – 100%, както сега е в Норвегия. А те дърпат и целия свят все по-напред. Смешното е, че Тръмп е отявлен противник на ВЕИ, но с хаотичните си действия всъщност им помага. Все повече хора започват да разбират както икономическата изгода, така и стратегическото предимство от независимостта да произвеждаш чиста и ефтина енергия на място. Благодаря ти, Дони! Не продавам и не рекламирам, просто споделям знания и опит за хората, които се интересуват. Ако ти е харесало видеото, подари едно лайкче, коментирай, сподели го и ме последвай за още клипове на тема екология и икономика.